В тази серия ще ви покажа как да работите с Name Range, или на български се нарича още определени диапазони или наименувани области. Както до сега разгледахме, че може да сумираме и използваме определен диапазон от клетки. Тези клетки може да ги наименувате и след това да използвате директно името, вместо да правите селекция всеки път. Става много лесно, просто си избирате полето, където искате да направите дадено действие. Примерно тук искам да сумирам тази колона. Създавам си формулата и вижте, пише сума на диапазон от B5 до B9 и натискам Enter. До тук всичко е ясно и лесно. Вече направихме такива формули за сумиране. Обаче сега ще си направя друга формула. Изтривам тази и си селектирам диапазона, който искам да използвам. И тук отгоре, където е името на клетката или на селекцията, в случая имаме B5. Това нещо може да го променим, като кликнем отгоре. Тук ще си напиша без интервали седмица 1, week 1 и натискам Enter. Сега създадахме име на този диапазон. Когато отида тук, отново напиша равно сума, избера си сумата и сега вместо да правя селекцията, просто ще напиша името й, week 1, и виждате тук отдолу в падащото меню се появи тази селекция. Избирам я и сме готови. Когато кликна върху клетката, виждате тук отгоре в формула бар как изглежда формулата. Пише равно сум и week 1 в скобите. Той заменяме просто селекцията с конкретно име и след това използваме името. Много е лесно, обаче това нещо си има и положителни страни и отрицателни. Активна страна тук е, че ако искаме да копираме тази формула, както при стандартна такава, и просто копираме тази клетка в останалите, виждате, сумата тук ще бъде една и съща. Защо? Защото когато кликна върху всяка една от тези формули, отгоре ще бъде едно и също сумата от week 1. Тоест, ако искам да сметна всяка една от тези колони, ще трябва да си задам име на всяка една от селекциите и да си създам нова формула, както следва, за да направя изчисленията. Това се получава, защото, ако си спомняте, в едно от предните видеа ви показах как да си създавате абсолютни стойности. По принцип, клетките на стойностите са релативни, т.е. може да ги копираме, не са фиксирани, а при абсолютните стойности те са винаги фиксирани и това ни попречва да копираме тази формула в целия този ред. И сега ще си изтрия тези и ще направя втори път същото упражнение. Селектирам си клетките, тук отгоре пише CP в C5 в Namebox и ще си дам име week 2 и натискам Enter. След това отивам в сумата, кликам на бутончето AutoSum и виждате, автоматично селектира името на този обхват тук, на този диапазон week 2 и натискам Enter. Така, позитивното тук е, че може, разбира се, да използвате това нещо много лесно, много бързо, след като сте дали име конкретно на даден диапазон, лесно може да го използвате и ще знаете за какво става дума. Друго предимство е, че може да използвате това нещо за огромно количество данни, както всичко в Excel, може да си направите работа да бъде по-автоматична и благодарение на тези наименования може да определите примерно някакъв голям диапазон от клетки или цяла таблица и много лесно след това да използвате това име директно в формулата, без да правите никакви селекции след това или да избирате колони, клетки и прочее. Също така много лесно е да навигирате към тези области, ако сте примерно някъде другаде и просто отидете пак в Namebox тук и изберете от падащото меню, кликните стрелкичката и тук ще ви се появят тези диапазони week 1 и week 2. Ако кликнете на едно от тях, директно ще ви изведе в тази селекция, която сте избрали. И отново няма нужда да скролирате между различните таблици, страници и да търсите кое къде беше. Примерно ако работите с голям набор от информация.
Нека да видим какво ще се случи, ако някой добави ред между тези клетки. Един път ще добавя ред тук отгоре в самата селекция. Тук ще напиша дадена сума и натискам Enter. Отивам пак в Week 1 и виждате, че тази клетка автоматично се добави в съответната селекция в този диапазон. Ако обаче отида най-накрая и се добавя нова клетка и виждате какво стана, Week 1 ни показва, че привършила с тази клетка тук и тази последната, която написахме, като сума тя не се добавя автоматично към тази формула. Нека тук да тествам обикновена формула, събиране. Натискам AutoSum, правя си селекция. Тук Excel ми даде възможност да събера клетките отляво, защото тук отгоре имам празна клетка и автоматично формулата се прекъсва там, където има празна клетка. И съответно ти дава диапазон, който е с пълни клетки, примерно този отляво, който е в момента. Натискам Enter. Добавям си нов ред най-отзаде и си въвеждам дадена сума. И виждате, че тази селекция автоматично се увеличи с една клетка и последната, която добавихме като сума, се добави накрая към общата сума. Което, ако напиша тук пак нещо или тук отгоре, не се получава. Така, тези диапазони можем да ги редактираме. За тази цел ще отида в формула менюто. Отивам там и тук, където е Define Names секцията, отивам в Name Manager. Кликам там и тук ще ми се отвори прозорец. И тук виждате, че има изброени подобни диапазони. Week 1, Week 2 се намират там. Тук имаме някакви други, които вероятно са изтрити или са развалени, вече не работят. Примерно, мога да си ги изтрия, като селектирам съответно диапазонът и натискам Delete и тук натискам OK. Delete, OK. Затварям си този прозорец за момента. Тук от дясно имаме една табличка с нашата месечна цел и постигната ли е целта. И тук имаме бонус. В този случай трябва да сравним общите резултати на всеки един от търговците в края на петата седмица, дали е достигнал до съответната цел 34 000 или не. И съответно, ако е, ще получи някакъв бонус и ако не, няма да получи бонус. Тъй като тук имаме само 5 записа, много лесно може да сравним тези суми и да кажем кой от тях е постигнал целта и кой не. Ясно е, че първият е постигнал, вторият не, третият не, четвъртият да и петият да. Обаче ако имаме прекалено голям списък, няма да можем така лесно да сравним всички данни в него и да кажем дали съответно всеки един търговец ще получи бонус или не. Ако в нашата фирма работят 200 човека, няма как това да се направи ръчно. За тази цел ще използваме функцията if. Тъй като вече сме в таба формула, тук директно отивам на Logical и ще си избера if. Пак ни излиза стандартното прозорче с аргументите за всяка функция, така че ще трябва да въведем определени клетки, които да бъдат пресметнати. Тук това, което трябва да направим е, виждаме тук отдясно в клетката, пише if и скоби, т.е. ако искаме тази стойност да сравни с тази, ако F5 е по-голямо или равно, пише си го както в математиката на тази клетка. Виждате тук автоматично се пресметна, че това е истина, т.е. е вярно. Какво да се случи, ако това условие е изпълнено? Просто ще напиша да. И съответно, ако не е изпълнено, просто ще напиша не. И виждате тук резултата, какво точно ще се изпълни. Натискам OK. И това е нашата функция if. Ако тази клетка е по-голяма или равна на месечната цел, съответният търговец е постигнал целта и тук ще получи бонус.